Здравейте хора, така. Нека да направим бърза реакция на GTA. What you doing up there? I'm just fixing some leaks. Seriously, dude, you got some time on your hands. I got... Тук виждам някакъв моряк, който определено играе някаква партия най-вероятно с главния герой. properties with paying tenants. Oh, that's why you came by? Just go get me my checks. See you, Brian. Love you, Jason. Тук определено прави някакъв лек обир, но със сигурност ще има и доста по-сериозни обири в играта. Това е със Пича с тренера на плажа. Обаче забележите го. Супер реалистично изглежда. Маските му са кефет някакви такива. Взел си бърчката. Така патрулките яката обезкарат някой. I'm here for Lucia Caminos. She's supposed to be getting out. What's your name? Jason Duvall. I've seen you here before. You might have. Така печалата опита нещо майка си им познатал или нещо такова. Той му отговаря, може би ли. Нещо такова. Къде е мацката? Hey. Hey. Оста. Тук мисля, че е брутално. Определено. Това е яко, че ще имат някакви такива сцени между тях двамата. Със сигурност Rockstar разгръщат доста голям потенциал в цялата игра като цяло. Тук определено обират някаква банка. Най-вероятно ще има може би няколко банки, но това ще се разбере по време на играта. Но със сигурност ще има доста яки, доста готини обири. Trust me, this place is just the start for us. Това обърне малко ме се стори, че нещо твариха някакви, не знам, кока, мока, амфети, нещо такова в някакъв самолет с тези куфари. Тук сега определено изглежда доста реалистично, бих казал. И доста яко. Бар е доста готин. Между другото аз съм работил в такъв бар, който се казва точно е така. Окей. The only thing that matters is who you know and what you got. Мисля, че доста яко е това, че ще могат да се сменят като цяло. Нали, той сега и в петицата може да сменеш, нали, аутфита като цяло и как да изглежда самият герой. Но якото е, че със сигурност това ще е доста по-развито в шестицата и със сигурност много повече вариант може би ще имат от това как да ти изглежда героя, как да го обличаш и въобще всякакви такива древни работи, които ще бъдат супер яки. Yo, D, this full effect? They got your name, address, they got everything. Us cops. Може би някакви конспирации най-вероятно. Protect each other. Правика. Тая мъцка не знам дали ще има някаква главна роля, но възможно е да има, а пък може да е просто най-вероятно от компанията. Тук е някаква сцена от някакъв самолет, хеликоптер, мисля, че е самолет. Ще има доста яки сцени според мен. Това малко се преча като, може би, малко се сетих като от филма на GTA, не на филма GTA, филма на Бързи яростни, просто защото самото издръфтване с пикапа и това невероятно като сейф ли, какво не знам, където го дърпат. Някакъв такъв спомен ми докара за този филм, но определено яко ще, ако можеш, представете ли си?
измъкваш сейфа с пикапа и газ. И пак тук има някаква така супер яката близо. Обаче колко супер реалистично изглежда. Уникални хора. Не знам, някак сега аз мисля, че е много. Так сега яката. Тук научи нещо, обаче не знам защо се сещам за сцената на Dr. Dre Snoop Dogg The Next Episode. Просто някакво такова има нещо подобно. Със сигурност, между другото, мисля, че ще бъде брутално, да. И в дискотеките купон ще бъде. Come to Fields Ammunition today. We got more guns than the law allows. Тук си купуваш яката вържа. Hey, Даваш хеликоптери, джетове, яхти. Hey, if you got friends, can you hook me up, please? Определено. Ако GTA ще да скочи съвсем скоро и със сигурност доскоро ще се запитат да купуват най-вероятно PlayStation. Със сигурност след това, когато излезе компютър, доскоро може ще се обновят компютрите или ще си купят някакви нови помощни. Но така, това е като цяло, хора. Чакаме щицата и като излезе определено всички ще са супер яко хайпнати и ще запукат яко гейминга. До скоро, манеци, адиос, милос и чао!